Welcome back to Glow Up с мен! Събудих се до моята прекрасна жена Яни, след което се облякох. И искам моментално да ми напишете колко ми е фантастичен и бомбастичен и елегантен фита днес. Благодаря! Днес имаме да свършим няколко задачки навън. Ох, маля с бутушките! Леле, край! Това беше видеото. Напишете в коментарите колко ми рейтвате невероятния фит от 1 до 10. Anyways. Както винаги се гримирахме в таксито. Ударихме един бърз заболекар, след което преминахме към истински стойностните и важните неща в този живот, а именно поставянето на новият ми пирсинг. Както винаги си дойдох в Спайдеринг, в Младост 3. На това студио ме светнаха Яни и Хриси, които са си правили татуси тук. И бяха очаровани, понеже имат един специфичен нъминг крем, с който не усещаш нищо. Както знаете, аз съм малко ограничена от към дупченето и не мога да си пробивам кожата, затова нося обици само с клипсове. Така че пирсингите, които мога да си направя без да ми активират заболяването, са малко на брой. И смайли пирсинга е един от тях, затова днес дойдох да си го направя. Мале, изглежда аз дойдох само за пирсинга, обаче той лудия реши, че ще ми повтаря и татусите. Мега евола, страшни пичове са тук, много ги препоръчвам. А вие пишете, ако имате въпроси и ще отговарям.